както виждате, това е положението. Ужасно е. Какво мислите за замърсяването на околната среда? И вие лично замърсявате ли? Това е екологичен проблем. Случайно, ако сте виждали някой минувач да се изхвърля букука, става ли сте? Лично аз се офърлям в, ето, както видях си, в букука. То не е кошено. Да, добре, благодаря ви много. И аз ви благодаря. Вие лично замърсявате ли? Не, аз не. Благодаря, обаче спазвам. Добре, а какво правите, ако видите случайно някой да замърсява? По принцип аз чистя два входа, така Супер. че това ми прави впечатление и гледам на някой, който замърсява, да му направя забележка. Искам да разбера какво мислите за принцип за Варна, за замърсяването и особено за този квартал. Този квартал, какво да ви кажа, че е мръсен. Мръсен квартал е мръсен. Знаете ли кое ми направи най-голямо впечатление? Че хората тук мислят, че само животните са щастливи. Хората просто се разхождат. Ничем е приятно от мръсотията, но сякаш са свикнали и са го приели за даденост. Не е вярно, че са свикнали. Що са свикнали? Кой е свикнал в мръсотията? Според вас, защо тогава никой не полага никакви усилия? Защото няма кой да ги организира. Човек не може да сам да се организира. Не. Вие лично чистите ли вашите близки? Аз където там се паркирам, колата чисти редовно. Редовно се чистят, и там има хора, който каже, хвърлят. Свършва си работа и се хвърлят за всичко там, където не му е място. Добре, много ви благодаря. Приятен ден. Значи аз мога да се организирам, имам там 5-6 деца, внуци, могат да се съберат и да почистим един ден. Какво? Нищо няма да ми стане. Да, ще бъде по-приятно. Почистим това. Радвам се, че мислите така, да много повече хора мислят така като вас. Отиваме сега да видим най-интересното. Кокошки, които са като плодове на едно дърво. Изсъхнало дърво. Да, кученцата поне са щастливи. Имат храна от отпадъците, които са изхвърляли. Има какво да ядат. Поне животните са щастливи в квартала. Хората са отчаяни, явно от мизерията, но не им пука. Нищо не правят. Може би вече са го приели за даденост. Живота е в кочна.